Здравейте хора, вие с Game Fishing и това е новият ми канал. Миналият ми канал можете да се абонирате и за него. Ето го The Games. Тук качвам всякакви видеа за игри. А тук в този канал ще качвам игри за риболов и като цяло нали, за истински риболов, като вече другото лято ще можем да, когато имам вече нали, GoPro. И да, ето тук вече тук ще качвам и в този канал. Качвам и в този канал, и в другият ми канал. И да, абонирайте се за този и за другият ми акаунт. Сега, тук съм си набелязала една игричка, си изтегля. И така, май мисля, че ще чувате звука. Трябва да чакаме това заради малко. И за надявам се моите видеа да ви са харесали. Като ги изправя, скоро ще правим доста по-добри видеа. И така. Тук не спра да ми ударяват. Да. Отварим боксовете и ми се паднат някакви макарони, които си говори някъде да се. Колко боксове трябва да отварям, ако знаете. Да ги отваряме и започвам да ловим. Добре, нещо специално. Да, имаме сега един нов воблер. В момента ловя с десна. Нека да изкараме една риба за да и да. Това е малка риба. Това е малка риба. 600-560. Много е малка, но е окей. Ако искате, можете да се изтеглите и вие. Добре, това е нова риба, която съм фащал. Ще я турим в аквариума ми. Кеп. Ето тук, нали съм си поразцъкал малко. Ето тук имам всякакъв аквариум. Имам най-голямата ми риба е 142 см. Един скат. Ето ги ската. см е. Имам риба меч. Между другото искам да пишете долу в коментарите това е чакай да намерим. Ето тая риба каква е. Ето тая риба искам да пишете долу в коментарите каква е. Аз не знам. Това е тая риба. Ако вие знаете, пишете долу в коментарите как се казва. Така, малко да ги нахраним. Да, отваря, аз не знам за какво е, ама... Купувам аз, защото имам много пари.
Както можете да видите, 234 хиляди. Май. Да се изместих, надявам да го мисля. Хит. Бигфиш. Това. Колко е? 7000, това е много голяма риба. 7000 сърца. Не знам как ще изкараме. Принципно до 2000 колко си съм фашнал да ми е удрал. Тая риба трябва да изкараме за още. Разбирате ли, че това е 2000? Мале, това е много голяма риба, хора. Просто е супер голяма риба. Не трябва да изпускаме, задължително трябва да изкараме. Това е хипер голяма риба, хора. Не знам каква е, но е хипер голяма риба. Нещо стана за малко да изтървем. Нещо стана с телефона ми за малко да изтървем. Не. Виждате ли там горе? Тук е много трудно. Трябва да поддържаме по средата, за да може да я умарем. Много е трудно, хора. Много е трудно, повярвайте ми. Наистина много е трудна тази игра. Поне за мен е супер трудна. Не, нападах я много. Хора. Нищо. Такава риба. Добре, давайте сега да видим. Баланс. Между другото, музичката е топ. 전세계 나라를 팔아먹은 건지 도통 되는 일이 없는데 글쎄 이제야 마음을 열 수 있는 친구들을 만나니 좀 많이 되면 어떠한가. 쥐를 보게나 힘들다고 징얼대고 못 살겠다 하지 말고 함께하는 사람들이 나둥거리지 말고 복된 자네 친구들과 끝까지 함께 가는 게. Не мога да изкарам. Сега ще ми излезе репа да намерим. Знаеш ли защо видим? Да, така изгледахме. Моето... Секундочку, зона. Малко. Си. Пак не. Даже той няма да въртя. Не искам да въртя.
малка риба. Също е. Продавам я. Гати мисии. Направо. Хора, всеки ми подарява нещо. Не спирам. Всеки толкова ме харесва, защото много работи ме подаряват. Не знам какво е. Пари, XP, MXP. Баси малко търго. Това е много малко. Такава риба имам. Ще и по-голяма даже. Ай сега докато вали и е нощен. Ударят много големи риби. Много голяма риба не удари, хора. Топ! Най-голямата риба не. Казвам. Аз се... Такива малки риби удари, бе. Сериозно кит. Аз как бях на язори. Удриха по-големи. Тук са по-големи, гледай. 3 килограма. Няма да иска. Човек, ти погледни, ако са малки, бе. Хорошо. Май заради вашия иска. Можеш и да не иска. И хай, риба. Имам по-голямо. Видите. Да. Всяка накус. Сменяме воблерче. С един воблер, който не съм ловил основно. Ловил, да. Да, с един курс. Ето! Ето е иначе воблер. Пак не е много голямо, но пак е big fish. Значи към 1 метър. Някой скат сигурно ще бъде. На бас съм фашнал. Някой скат. 100%. На бас съм фашнал, че ще е някой скат. 100%. Ами не е някой скат. Какво да искаш? Пак е малка риба, продаваме. Джиджи-биджи. Вземаме един джем. Маля колко е малко. И джемове няма. Вземам пари. Ама защо такива малки отреде? Аз даже няма смисъл да въртя, да варя. Ето, аз не въртя. Гад. Ето, малко голямо. Но ще вземем какво ми за кратушка, като някой шаран. И ми пайка за световно. Първо ужас!
тази игра е много хубава. Изтеглете я, супер хубава игра е. За някакво. Такива изкарвахме на язора, човек. Някои хора се питат на кой язор сме ходи. На Порой. Село Урзай. Няма да бъде. Брат, престанете бе, карате ма да сменям с най-безполезният Вобер. Ма шушу. Да, тая риба ми кажи как се казва. Кажете ми как се казва тая риба, долу в коментарите пишете как се казва тая риба, просто аз не знам. Аз съм като пълен нуб. Сменям с първоначалния Вобер. Да видим какъв космичен. Какъв космичен. Това е най-малката риба. Ужас. Окей. То в реалния живот е по-лесно да се вади. Ако искате да направим поредица на тази игра, оставете един лайк. Давай, Бако. И също така напишете долу в коментарите каква игра искате да играем. Друга. Това е нещо. Това е трики. Това е нещо голямо. Това е 3400. Да, право много е голямо. Към 10 кг е. И повече от 10 кг е това, хора. Не трябва да го изтърваме. Задължително не трябва да го изтърваме. Ако успеем да го фаним. Но
Много лошо стане. Дай, още малко не остава. Бе. Дай, батко, дай, батко. Давай, батко, давай, батко, не. Браво. Малко става. Малко не остава. Малко. И нека да видим какво е. За това и се бори. За това ли се борихме, кажете? И 11 килограма. Това не е нормално. Ти не си добър. Ти сериозно. 500 кой. И така, хора, надявам се това видео да ви е харесало. И да, ако ви е харесало, оставете един лайк и се абонирайте за този канал и за другият ми канал The Games и за The Game Fishing. И така, това всичко беше от мен. Чао!